По време на процедурата стана ясно, че в нея участват 7 автомобилни фирми, но ценови оферти има подадени само за обикновени линейки, както и за реани мобили. Липсват обаче желаящи за доставка на високопроходими линейки. Заради това от Здравното министерство ще проведат среща с представителите на автомобилния бизнес. След тази среща ще бъде а, подготвено отново техническо задание и ще бъде обявена нова обществена поръчка, която ще бъде само за високопланинските линейки. Ще действаме възможно най-кратки срокове, тъй като този проект е от особена важност за обществото. Въпреки липсата на оферти за високо проходими линейки от ведомството са категорични, че няма да има забавене на обществената поръчка. С а, отварянето на тези оферти момента осигуряваме изпълнението на 5% от стоеността на проекта, така че няма да има забавяне в сроковете и не е застрашен обекта а проекта от неизпълнение. Очаква се първите линейки да бъдат закупени и доставени до края на годината. Средствата по бюджета за проекта са над 163 милиона лева и са отпуснати по оперативна програма Региони в Растеж. Поръчката по закупуването на 400 линейки е връзка с голям инвестиционен проект за модернизация на спешната медицинска помощ в цялата страна.